Животът в малкото родопско село Батанци течеше бавно и спокойно, сякаш времето беше спряло в древните планини. Селяните бяха хора топли, но закостенели, живееха с навиците и традициите си, а новостите рядко намираха място в ежедневието им. В тази общност живееше Севди Местанов, млад мъж с добродушна усмивка, едри форми и мечти, които изглеждаха твърде големи за родното му село. Севди беше известен в Батанци с изключителната си доброта и невероятните си кулинарни умения. Правеше пататник, за който хората от близките села идвали специално да опитат. Но дареността му не се ограничаваше само до готвенето. Въпреки че никога не бе напускал Родопите, Севди проявяваше удивителни умения в компютрите. Беше си купил стар компютър от втора ръка и с много търпение и ентусиазъм сам се беше научил да работи с него. През свободното си време гледаше онлайн уроци, поправяше програми и се упражняваше да пише код, като мечтаеше някой ден да стане хакер и учител по информатика. Мнозина в селото не разбираха тези амбиции и смятаха, че заниманията му са просто странност. Какъв хакер ще стане нашият Севди, дето едва ходи до магазина? Смееха се те. Но Севди не обръщаше внимание. Детството му обаче беше белязано от тежка сянка, която мнозина не знаеха. Когато беше съвсем малък, родителите му изчезнаха безследно при необяснени обстоятелства. Севди не помняше добре онези дни, но никога не беше забравил усещането за загуба и болка. Израсна с баба си, която го отгледа с много любов, но често му напомняше, че един ден ще трябва да намери истината за своето семейство. Севди, ти си силен. Душата ти е добра и чиста, но не забравяй корените си, казваше тя, сякаш предусещайки съдбата му. С времето Севди чу различни слухове за опасен картел, известен като Буковското семейство, който контролираше престъпния свят в Столипиново и на други места. Севди подозираше, че именно този картел има нещо общо с изчезването на родителите му. Години наред събираше откъслечна информация, разнищваше загадките, но така и не можеше да намери истински следи. Въпреки това обеща на себе си, че ще открие истината, независимо колко време и усилия му коства. Една хладна есенна вечер, когато луната светеше над селото и огряваше планините, Севди получи странен имейл от неизвестен изпращач. Съобщението гласеше: "Искаш да станеш хакер? Искаш да намериш семейството си? Бъди в Смолян утре вечер. Тръгни сам." В писмото се съдържаха подробности, които само някой, добре запознат с неговата история, можеше да знае. Тази загадка бе точно това, което Севди търсеше, и макар да изпитваше страх, любопитството и желанието да научи истината надделяха. На следващата сутрин Севди се качи на автобуса за Смолян, потискайки вълнението си и потънал в мисли. Когато пристигна, го посрещна мъж с късо подстригана коса и твърд поглед. Това беше Оскар Синджира, известен в престъпния свят човек, който неведнъж се беше опълчвал срещу различни банди и картели. Севди беше чувал за него и знаеше, че макар да беше замесен в опасни дела, Оскар беше човек с чувство за чест и ненавист към картелите, които контролираха и унищожаваха живота на обикновените хора. Оскар му разказа, че Буковското семейство е сред най-опасните престъпни организации в страната. Те отвличали хора, принуждавали ги да извършват престъпления или ги използвали за своите тъмни дела. Оскар бе събрал екип, за да се опълчи на този картел, но му беше нужен човек като Севди, умен, отдаден и с умения в компютрите, които можеха да помогнат в разплитането на тайните мрежи на картела. Първоначално Севди се стъписа. Идеята да се изправи срещу толкова опасен враг го плашеше, но желанието да намери истината за семейството си беше по-силно от страха. Така след дълги разговори с Оскар, той реши да се включи в мисията. Със всяка следваща нощ Севди се учеше от Оскар и хората му на хакерски трикове, учеше се да разкодира съобщения и да проследява цифрови следи. Започнаха да навлизат все по-дълбоко в тайните мрежи на Буковското семейство, а Севди усвои криптография, киберзащита и различни хакерски техники с впечатляваща скорост. След време успя да пробие в няколко от секретните мрежи на картела и откри информация, която ги доведе до ключови обекти на картела. Дни наред бяха по петите на картела, следвайки следи, разчитайки кодове, докато най-накрая не откриха затворените хора в изоставена фабрика в покрайнините на Пловдив. Там, в мрачно помещение, Севди видя родителите си, бледи, с изнемощели лица, но живи.
Сълзи на облегчение и радост изпълниха очите му, когато ги прегърна за първи път от толкова години. Картелът обаче не се предаваше лесно. Главатарят, известен като Буковския, изпрати въоръжена банда, за да заличи всяка следа и да се разправи с Севди и Оскар. Последваха ожесточени битки, в които Оскар водеше хората си с решителност и смелост, а Севди използваше своите новооткрити хакерски умения, за да наруши комуникацията на картела. Заедно успяха да надвият бандата и да сложат край на мрачното господство на Сибуковското семейство. След тази победа Севди се завърна в Батанци, променен, с гордост в сърцето. Историята му се разчу бързо и стана местна легенда. Един ден директорът на близкото училище го повика и му предложи не само позицията на учител по информатика, но и директорското място. Севди прие, знаейки, че сега има шанс да вдъхнови младите хора от Родопите и да ги научи да преследват мечтите си. Така младият мъж от Батанци, който някога мечтаеше за повече от тихия живот на село, се превърна в символ на смелост и успех. Той показа на всички, че дори когато съдбата ни изправя пред опасности, желанието да защитим семейството и да разберем истината може да ни направи по-силни и несломими.